Здравейте, геймери, и добре дошли една седмица след като пуснаха Broken Shore Experience ни, така, сценариото от Blizzard пускат и обещаната квест линия, която ще ни отведе до Karazhan, Ulduar. Мисля, че трябва да има нещо свързано с Dalaran. Ще видим, тъй като ще изиграем точно това. За целта от Blizzard са ни сложили Khadgar's Upgraded Servant, който ни чака с едно ново question, но преди това ще си оправя малко настройките, защото аудиото ми се струва малко слабо. Пам. И да видим какво има да ни каже той. Calling of the Council. Дъркена, бла бла бла. Ще прекъсне борбата ми с легиона. Като говорим за тази борба, инвазиите не са нещо особено. Имат що горе decent reward, ако не сте гирнати, са доста добри за гир. Но нищо специално, честно казано. Но е добра стъпка, наистина едно добро начало за introduction към легиона и даже от тази седмица трябва да са много по-начесто, тъй като сега бяха на всеки 4 часа. Не знам на колко часа са в момента. Имам някои наличие, пък са на 19-та минута, не знам колко начесто ще почнат да се появяват. I'm requesting help, Matter Diplomats, blah blah blah. Diplomacy. We face a grave threat and we must be at our full strength to overcome it. Само not agree. Please join the outside. Join me outside the Violet Citadel in Dalaran. Сега ако ми кажеш, че ми дадеш нещо, с което да стигна до... Greetings, Khadgar. Чудесно. О, супер. За Медиев ли говориш? Те? Deadwind Past. Please, join me there. До Karazhan трябва да отидем. One night at Karazhan или Karazhan, какво беше? Така, както е, трябва да стигнем до Stormwind като за начало. Поне това е easy. Мюзика ще го намаля малко, диалога е увеличен. Нищо повече не мога да направим. Така. Търъм. Лодинг. Добре, че поне на този лод, демек, Words of Draenor, телепортацията е easy. 2 телепорта и си там. Скъпи ми Stormwind. Гледах, че някои хора минават директно през портала от Blasted Land. В някакво видео гледах, ама дълше от Blasted Land и от това дали има много разлика. Сега ще чекна. Или директно ако лети от Stormwind. Да, определено ще е по-изи. Но преди да фана портала ще сляза и тук долу, за да може да видим Doomsayer какво ми е приготвил. Warn мисля, че го имах. В още не мога да ги събера. Трябва да събера 12 различни за някакъв achievement, който не знам, нещо не мога да намеря, но как да е, би трябва да ми даде някакъв achievement срещу 12 такива свитъка, но трябва да са различни, имам 9, още 3 ми остават. Нека файм Blasted Land портала, за да видим, мисля, че е много по-кратък пътя оттам. И да видим какво има в Dalaran и ще имаме ли обяснение как точно са го преместили. То е ясно с някаква телепортация. Magic! Но все пак, историята там предполагам ще е интересна, тъй като Джейна леко се ядоса. Как знаете, тя е един от... не знам дали е водачите на Кирин Тора, но... Нека да я наречем водач, не съм сигурен. Не съм напълно запознат историята около Джейна. Най-вече тук в последно време тя взема да изперква тотално. Някъде в облаците, предполагам, ще е Dalaran. Така че все още не го виждам. По-скоро да виждам инвазията в Westfall, отколкото Dalaran. Но ще си покаже. Dalaran. Его. Появи се от нищо. Супер бързо зареждаш.
Току-що експлорнах Deathwind Pass. Боже, не съм го експлорвал с този герой. Така. Ето ни на Даваран, който се намира над... О, той е малко разбит. Вижте, тук нещо е блъснало колоната. Мисля, че беше здрава по-рано. Така, да търсим Кетгард. Кетгард очевидно ще е на другия край. Местете си от този Даваран, дет си пожелаят. Каквото им скимне, това правят тия хора. Както и да е, някъде тук има хора, следователно някъде тук е Кетгард и май го мярнаха и тук отпред. Да, ето. Дай им какво ще ни кажем. Hello, Кетгард. Как мога да помогна? Помогна, Аркмейдж. Те атаки ще се зачистеят, може би. We must do whatever it necessary to нещо си. I propose we invite the horde back in the Kirin Tor. You may not like the idea. Сам... О, Джейна определено няма да я хареса. Тя така силно се възпротиви от това. Judgment... Цял експанжен ти вярвам. Си сега ли? Assemble it, let's not keep them waiting. Добре, тук ще има някакво супер... Leader of the Kirin Tor. Значи съм много прав. В смисъл, лидер на Kirin Tor. Този е Archmage Vargar, или който и да е. Модера. Така, определено няма хорди. Address the consuls, Catgirl. Някой ми тури огън, че тук се сгрея. Thank you all for gathering. Нямаме време за губене, легиона напредва. И хордата ще ни бие, що? We need the mages of horde to join the ranks. Oh, never! Тук Джейна ще препадка тотално. Джейна, we know the pain you've endured, but this is about... Бла. Тъс още не мога да превъзмогне Терамор. И тук не е вярно, в смисъл, малко ни зарязаха на Broken Shore, ама... Да, имаха избор. Victory or Death, нали? Ама те бяха Victory or Run like little bitches. Много бързо се съгласи 5 приказки от Кетгар и е вътре в нещата. Хордите Давара, премемершите. Ай. Те го гласуват, добре. 3 ай, 2 най, Void Carries, I'm sorry Jaina и сега само ще припадка, праз телепортация няма. Jaina, please, we are doing the best for Azeroth. Farewell. Бум, телепортация. Как си очаквах? That was difficult. Нека продължим хубаво. Кетгард гласува го и току-що изгони Джейна и сега ти с лидера или не. Ти трябва да спазителя. Gul'dan. Into Legion. Този Gul'dan го спираме цял експанжен до сега и още един. Джейна, Sunflower, бла, but not unexpected. Да, нормално. She blame all the horde and loss. I hope one day ще overcome. Тя ще припадка. Enough ruminating. Каквото и да значи. We must prepare the Kirin Tor to war. Давай, да летим си едно сме на кораб. Какво ще кажеш? Bronzebeard! Какво правиш? Tardy! Да, awesome! Thanks the forge! Бла, I found you. Дрън. Нека продължим квеста. My brother Magni. Стейтю, знаем го, че статуя. Навелям те, but they just gonna... He's up and around saying he knows something about how to beat the Legion. Той го имаше в комикс. Да, мисля, че в комикс беше обяснил как Магни се събужда. Magni crazy, but there is even a chance to give help us. Бла, Удуар. Готово, реди съм. Сценарио или какво ще е? Давай, Удуар, той ли? Добре, давай да вървим Удуар да видим какво ще има. Удуар. Не съм стъпвал тук от една камара време. Кетгард. Бран. Кой е този? The Speaker.
Radar, Magния, Inferno, бла бла бла. Hold it! Какви са тия vapors? Vapors. Saronite vapors. Not again, the keepers will make me feel... Бла бла бла, идваме директно да се бием. Какво е това нещо? Нали всичко беше безопасно? Добре, добре, Кетгър, щом пуска някой друга магийка, може да се получи. Къде отиди Бран? Избяга като Little Bitch. Или, не, его тук е. Дай. Супер бързо ги килвам, просто кила на килови ти правя. Два кирливи моба не мога убия. Die already! Те. Stage 3. Find Magni. Хайде да намерим Magni. The city's defenses have been compromised. Units assigned to safety, бла бла. Да ускорим крачката. Някъде е така. Това зеленото ми изглежда малко така на фейл. Стоп. Добре, яко фейл. Яко демони. Кой е там затворен? Магни Бронзвиард! Let's go! Оф, трябва да го арестували. Let's save Магни! Че отвори портала. Отвори портата да минем. Аха, добре. Да, набия малко крила да ускорим процеса. Кой пък ти? Sticky bullshit. Much better. Much better. Magni! Wait, this short she wants me to pass along the immortal message. Important message, боже immortal. Давай, пасва important message. Така много космическо зея става. И след комикса, където Ендуин е в някакъв космически кораб с Велен, тотално спейс става. Come inside. I'll show you the truth. Имаме ли нужда? Нямаме ли нужда? Откъде? Brother, I'm the key. Аз съм ключа. Давай, отваряй като си ключа. Листенци, снежинка, светкавичка и зъбно колелце. Receive Magnus important message. Wow, nice. Мога ли да падна? За момент мислих, че падам. Yakis, I'm getting flashbacks. Той Еко, не сме ли го били едно време? Чудесно. Те тук зачекват това с пилъра в Creation, как да го вкарат, нали има 4 пилъра, които ще ги събираме по някакъв начин. Да, чува се за пилърите. Кетгър не беше ли на обявяването на Легиона? Каразан, of course. Да, чел си го чул Каразан. Казаха го на откриването там на предния Близкон, ако не се лъжа.
Thank you, Magni. I will go to Karazhan at once. Start follow me through the portal. Момче, отвори портал, де. Тъй да вървим към Каразан. Сега ще разгадаем тайната за пиларите, как ще ги използваме и следователно цяла експанжен после ще събираме пилари, че да може би ще е Legendary Quest лайна, където да унищожим легиона. Тъй, Crucial Tower, тъй, now to find the dead tome about the pillars of creation. Magnus for universe, blah blah, it should be provided here, blah blah. It's this time to head to Karazhan, not that I need to remind you, but it can be dangerous. There are countless blah blah blah, blah blah, Dragirauti, blah blah. Be on your guard. I'll join you inside. I need a moment to gather my thoughts. The place holds a lot of memories for me. Lots of memory, not на филма там чети някакъв буквар, някакъв дух така те привлече към него. Не го чети, ти го открадна по-скоро. Така, не съм влизал от скоро така обаче. За момент помислиш, че слезеш. Имам идея да намерим те. We have much to do, little time to do it, we're ready, when you're ready, let's begin. Как ги навързват нещата, смисъл пуснаха на One Night в Каразан на Хардстона и сега тук трябва да ходим до Каразан и т.н. нататък. Не помня кой герой сега ще пускат в Heroes of the Storm, но нищо чуд да е вързан с легиона. Те наскоро пуснаха Гул'дан, така или иначе. Visions, бла бла бла. О, Медив! Защо имаме един Vision в Кетгард и Кетгард? However, the only one is a prince, so it seems young spy. Ще е много хубаво, ако е озвучен този целият разговор. Не е чак толкова трудно. Took time, clean, blah blah, the last time I was here, I left behind a few safety measures. Countless secrets. Тук сега ще трябва да защитаваме. Пуснем един Consecration. Нали така се казваше? Да. Има така на Consecration, малко повече демидж. Дори не можа да го убия. We're not alone. О, супер, легиона отново. Това зеленото няма какво да е друго, но трябваше вече се е появило нещо. Хо-хо! Хело! Да, що да ми сложиш стеничка. Да видим Consecration. Бай-бай! Бай-бай! Аре, отваряй го най-накрая, то е тако. Да, ето застанах. Channeling. Stage 6. Escape the library. To the library. Giddy up. Не мога мина. Кетгард, махни портала. The wards move sentries after the phone. Blah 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 blah. Intruder alert! Intruder alert! Добре, то се опита да събори стената, ти го спираш. Защо по дяволите? Им чуш, че аз трябва да направя нещичко. Чакай, да бухова се спел, дет нещо си. Бе, Боже Господи. Кьорав съм.
Здрасти, Павчо, снимам. Право. Голд не е ли? Не те чух. Голд. Не, аз си купих вече месец. Събрах каквото ми трябваше. Ага. Тъй, малко книжчици ще буваме тук. За какво ще буваме книжчици? Правихме ги в живота. Хе-хе, голям се пич с тия телепортации. Guardians subdued. If we're not leave any... Да, смените ги по-бързо. The Legion, I need to... Site, you need to... Subdue the guards before my... Тъй. С други думи каза би и гардовете. Един consecration няма да ми навреди. Трима трябва да са. Тъй като гледам. 3 знака на Кирин Тор, 3 гарда. Die already. Обаче те не мират напълно. Просто им се изчерпва силата един вид. Но може би 1/3 от кръвта. Добре, тос няма да умре толкова лесно. Wings! Да. Reactivate. The door and send the guardian against the Legion. Добре, праща и към Легиона, пък ние ще бягаме, докато Легиона се занимава с тях. Упс. Hiding Consecration, за всеки случай. Just in case. Не, аз трябва да направя нещо. Отново аз нищо не правя. Channeling. Че не можа той да ги реактивира, ама аз трябва да ги реактивирам. Създава ти работа, си мислиш, че участваш в някакъв сценарий, а пък то в същото време. Тъй, стейдж 10. Tom recovered. Отде ще го рекавърваме? I've really had enough of that demon. Чудесно! Ние ги пращаме да спечелим малко време, докато намерим книжката тук. И... някой от тия летящи. Айде, давай малко по-фаст, малко по-фаст. There, not there, not there, no, there, no, there. Да, логично е да е долу, иначе няма да я стигна. Ето я. Готово намерих я, Кетгар. Давай да се умитаме. Yes, that's it. That's it. Take the ton of the information because it's vital. Super vital information. Listen to Kedgar's instructions. Май кажи нещо. Came for but carelessness defense before I leave. Much blah blah blah. Добре, в крайна сметка почти нищо не видяхме от Каразан. Малко входа и малко библиотеката и това е. И сме отново на... Даларан. Do you have something for me? Да, как разбра? Не сме говорили. Те 685. Нищо особено при положение, че ще дава ценностен дроп на това. На инвазиите. Даже може 710 като са Warforged. Или нещо от сорта. With Jima struck, we're holding them at the bay for now. Keep safe until we have chance to study. Good work in there. I should like to delve into the libraries of Karan myself one day at least. I think it would... Давай, нещо друго няма ли да се случи? Ти любиш квеста? Нещо? Нищо. Може би има някакъв квест навънка?
Квести. Ти ли беше целият квест да отидем до Каразан? И до Удар. И сега ако ми кажеш защо го бия това. То скоса ви. Get used to it, kids, it's going. Ще е хубаво малко разяснение какво се случва. Това ли беше целият квест? Защо съм в комбат? Добре, очаквах определено повече. Или пропускам някаква част. О, Кетгър, здравей! Мисля, че това за сега леко съм разочарован, защото не се случи почти нищо, но все пак. Не, май е това. Just Dead. Мислех, че да дадат как се телепортира града до Broken Shore, ама явно не е днес. Not today, my friend. То с няма какво ни каже повече. Аз няма какво направя. Това е Broken Shore. В Broken Shore. Още на Broken Shore. Това е квеста, който бихте пропуснали, ако не го направите в припача, тъй като ще изчезне. Гордо историята е, че Магни отива в Улдуар, за да намери тайната за пиларите, които пилари намираме информация в книга, която се намира в Каразан и които пилари ще ни помогнат да спрем легиона и мисля, че е това за сега. Ако случайно след като приключа с видеото намеря още нещо от квеста, естествено ще го дозапиша, така че за сега чао и до следващия път.